Как се обръщат приятелите ти към теб? Науме. Иринка, Ирка, Инче. С какво свързваш пубертета си? Много непослушание в най-различни насоки. С истерия. Повече оптимист или повече реалист? Смяна на всички настроения. Повече реалист. Трябва ли човек да мисли позитивно? Според мен е много важно човек да мисли позитивно. Вярвам, че оптимизма помага на хората да се справят с много негативни неща в живота си. Гледам малко по-песимистично на нещата, но много се старая да го коригирам. Как зареждаш батериите? Всеки път е различно. По-скоро бих казал, че ги разреждам. Фитнес и разходки, пътувания. Какво се объркат, а жените станаха активни, а мъжете пасивните? О, нямам представа. Забелязвам го, виждам го, но нямам никаква представа защо. Разум или чувства? Стара се да е разум, но трудно се получава. Иска ми се да кажа чувства, но разумът е по-полезен. Лесна рецепта за лека нощ? Да си достатъчно уморен в края на работния ден. Аз започвам да си броя дишането. Кога за последен път се събуди с въпроса къде съм? Мене много често ми се случва в интерес на истината, защото сънувам по някакъв път много странни неща и като се будя, въобще нямам представа къде съм. След някой хубав купон. Кога се чувстваш истински свободен човек? На сцената. Често. Истински свободен човек. Какво най-много те затрудни в изграждането на образа ти в откраднат живот? Това, че на Борис му се случат много тежки и трудни неща. Киноджийските средства са доста различни от театралните, така че това ми беше най-голямата трудност – да хвана средствата на киното. Аз не съм професионален актьор и подготовката за тези сцени ми отнема доста повече време. Да, е определение за мъжко момиче. Хубав въпрос. Това е много относително понятие. Устояват принципите си и не се страхуват да се справят сами с проблемите си. Кое е последното категорично решение, което взе? Всяко едно мое решение е категорично. Решението ми е да специализирам в пластична хирургия. Как се укротява опраничева жена? Като се задоволяват нуждите. С постоянство. Какво място заема интуицията в твоя живот? Гледам да не се доверявам прекалено много. Доста голямо. А вътрешни гласове? Вътрешни гласове имам стотици. Имам доста вътрешни гласове. Какво ти нашепват най-често? Притеснения и съмнения. Кое е добре за мен и кое не е добре за мен. Какво предизвиква гнева ти? От простоти, от селени и от хвърляне на боклуци по улиците. Липсата на смелост човек да поема отговорността за действията си. Кои са трите думи, които най-точно те описват? Упорит, Интроверт, упорит, екстроверт, упорит. симпатична. Кога ще започнем да живеем в нета? 80% от хората вече живеят в интернет. Не искам да си го представям. Зависи да не го правим изцяло в интернет и това да не е единствения начин, по който можем да живеем. Как си представяш живота си след 25 години? Не смея да си правя такива планове, С много сбъднати мечти но са в общи линии обратното на това, което съм си представил. и с спокойствието в изкуството. Какво е изражението на влюбения човек? Глуповато усмихнат. Големи очи и неадекватно поведение. Какво следва? Хубави неща. Всичко или нищо.